Здравейте! Министърът на образованието Красимир Вълчев предлага изпитите след 7-ми клас вече да представляват интегрирани тестове. В тях ще бъдат включени природните и обществените науки. Депутатите от БСП и ГЕРБ влязоха в остър спор относно носенето на предпазни маски в парламента. БСП поиска защита на депутатите срещу показването им по медиите, а от ГЕРБ ги контрираха, че носенето на маски е задължително за всички граждани. Европейската комисия отпуска 20 милиона лева на България в подкрепа на здравеопазването. С тези средства ще бъдат закупени медицински предпазни средства, респиратори и комплекти за изследвания. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.